Добър вечер! Работната седмица свършва и то със слънчево и тихо време. Какъв по-хубав повод за добро настроение? Няма да изненада, че в часовете преди обяд главно в Дунавската равнина и над крайните източни райони ще се образуват мъгли. Затова там сутринта ще бъде и по-студено. Дневните температури ще са между 12 и 17 градуса. Атмосферното налягане ще остане по-високо от средното за месец ноември. Хубавото ноемврийско време в планините продължава. Ще има много слънце и вятърът ще отслабне. Дневната температура на 1200 метра ще е 12, а на 2000 метра около 7 градуса. Мощният циклон на Западна Европа вече се премества на изток. И утре над Пиренеите и около Алпите ще има валежи от дъжд в много райони, обилни и придружени от гръмотевици. В крайните източни части на Европейска Русия ще бъде студено, ветровито и с валежи от сняг. В останалата част от континента ще преобладава слънчево време. Слънчево остава и над Балканския полуостров. Преди обяд на места в низините ще има мъгли. Температурите ще бъдат малко по-ниски от обичайните за сезона. У нас, ако имате планове за почивните дни, по-добрият вариант е събота. Тогава ще е слънчево. В неделя и понеделник облачността ще е значителна. Очакванията са да минем и без дъжд. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!